Кажи някоя дума. Така, това е местността Портата, където гурковци или тогавашното село Колупчи или Колупчийци отблъскват ордите на кърджилите в началото на 19 век. Тези кърджили са водени от карафизи и поискват откуп от местното население, тъй като гурковци отказват. Тъй като отказват, решават да се преместят в местността Лазово, където са били и преди в по-ранни години. На най-тясното място от Гурково до Лазово е тук. Където се намираме, да, е местността Портата. Тук после изривявам пътя от когато са правили рудника. Значи скалите са били по-напред, така ли? Да, чак до реката. До реката са били. Да, и тук за около месец успяват да направят барикада, която е била висока около 6 човешки боя. Така е описана от Михаил Греков, който е син на воеводата Генчо Кръгов. Тази история е записана 1862 година и книгата е издадена 1972 година от спомените на Греков. Така, и тук гурковци или колупчийци успяват пред ордите на кърджилиите и така и остава тази местност като местността Портата, така и знаят гурковци до днес. Успяват да ги отблъснат и с оръжие, и с хвърляне на камъни от околните скали. Преди години, ето горе до тая скала, която е над нас, бяха открити останки от разтопено олово, явно там са селели куршумите гурковци. И част имаше от въглища, останки. Гурковци отиват и се заселват отново в Лазово, престояват около година. Отново се връщат вече на старото си място, но преди това успяват да издебнат кърджилите при Кортинския брод на река Тунджа, където правят засада на Карафиз, неговата банда. Успяват да го убият точно там на Кортинския брод. Това е описано в книгата на Михаил Греков. Значи, уточним, Лазовото се намира по този път. Да, по този път на север от нас. Да. От северната страна на Ридовите, обаче от тук не се вижда. Не, не. Тук в дясно продължава в дъното. Догоре с автомобил, с джип. Да, стига ли са? Да, стига се там. Ще може ли да отидем до там? Да, отиваме до там. Добре, от тук са минават, да, така ли? Да, от тук направо и там се провежда всяка година традиционното магаришко рали. Добре, дай да продължим от там останалата част на историята. Да. Става ли така? Да, там може да посетим, да видим старите гробища на Колупчи и мястото, където се използвало като църква, това е една скала. Там се извършвали обредите, ние сме поставили мраморни плочи, една група преди 6-7 години. Ентусиасти, свързани с историята. И тук първо направихме този паметен знак, защото това е наистина най-героичното място, както се казва, на колупчийци или на гурковци. В местността Лазово. Думата Лазово идва от Влазово или Влизам. Влазово, Влизам. Влазово, Влизам, да. Оттам Лазово. Значи, тук е от дясната страна са гробища. Да, всичко това, те са, гробовите се лечат с камъни са обградени и... Значи това, което е срещу нас. Да, това, което е срещу нас, където са брезите и зад брезите. И то личи, има засечка и тя е права. Да, това е правено, когато път е бил правен. Теле? Да. И където са камъни се виждат отсреща, виждаш ли ги камъни? Да, виждат са някои стърчат на някои места. Няма да слизам. Да, те са обградени и тук сме поставили мраморна плоча. Да се покажа къде е било гробището. Гробището на село Колупчи. От 1620 до 1800 година. Сега отиваме до скалата, където са били извършвани ритуалите на колупчийци, тъй като са нямали църква. И там са извършвали християнските обреди. Нещо като капище, нещо като църквище. Да, свързано е с капищата на българите, тъй като това е един голям камък, много голям. И там се извършват тези ритуали, венчавки, кръщавки и
открити празници, нали, свързани с християнските обичаи. Да. Нормално да са имали такива... Да. Ето тук, в дясно е било самото си, тук в ляво, т.е. в ляво, а тук ще спим. Тук ще отидем с колата, ето е скалата. Да, ами нормално да са имали такива, защото си не са разрешавали, нали сме били под... Да. Не са разрешавали да имаме храмови църкви. Да, да. Те са властвали, те са командвали. Да, това е, да, това е скалата и камъка, където са извършвали обредите. И е написано, че на това място са се извършвали свещените обреди на колупчийци, пак от тези години. Ама слезем да ударя някой камар. Да, 1620 до 1800 година. Тези две мраморни плочи, които са виждат. Да, ги видяхме, са направени от група ентусиасти, тук от Гурково, през 2020 година. На този камък се извършвали наистина обредите на местното население, т.е. един вид е играл ролята на църква. Зад нас, тук където е под пътя, се е намирало и селището, от което самото селище почти няма нищо останало. Има две или три много стари черници, които свидетелстват, орехи имаше също вековни, те паднаха, които са останки от старото селище. Той до последно, до кое време е съществувало това селище? 1800-та година, до 1800-та година е било на това място. Да, 1805-та, когато отблъскват ордите на кърджалиите, идват за една година само тук. И пак обратно се връщат в... където е днешното... Да, днешното Гурково, да. Гурково. Да. Тук се е намирало селището, а може би някъде в дъното се е намирала старата крепост или селище Лазово. И оттам идва и думата Лазово влизам. Аз я имам на GPS карта. Не, мога да я добавя тази крепост. Дали, към този клип. Да, това е съобщено и в книгата на Михаил Греков. Откъде идва и името на Лазово, на местността Лазово. Да. Деренци, той Деренци, как се казва? Чеев дол. Това е старото водохващане на Гурково. Старото водохващане, да, е това Дерен. Първият водопровод, който... Как каза Чеев дол? Чеев дол, да. Чеев дол. Чеев дол. Какво означава преведено на български? Не знам точно как е. Чеев дол. Превода Чеев дол или Чеюв дол. 42-43 година е прокаран водопровода от тук до Гурково. И още ли функционира? Да, част от водата, тя се влива в новия водопровод, който е тук под нас. Интересно място тук се направили, обаче пише частен имот. Да, това са частни места. Частни места. Да. Човека си го възстановил. Да. Барбекюта, ала-бала. Да. Красива местност, безспорно. Да, местността е много интересна и е служила като защита на гурковци близо 200 години от нашествениците на османли. Тук са и били и нивите им в околните местности. Къде се провежда рали? Магарешкото рали. Магарешко. Традиционното. На кое място? 1971 година. Тук в този район, под нас, където са поляните. Аха. Да. Идвах преди няколко години. Тук е интересно рали, да, беше. Тази година ще има ли пак? Да, ще има. Той е традиционно. Общината е ангажирана с много активно с провеждането на ралито. Кога? Тук идват кога рокери, хайдути. Да, дата? Дата, това е началото на месец септември, 5-6 седмито, когато са почивните дни там около съединението. Да заповядат, който иска да дойде. Който да иска да заповяда, има състави, певци, оркестри. Шоу, да, не сте шоу. Има и шоу, да. Това е частно място. Лазовска река. Пазете природата, вашата майка. Може да го тълпожи по друг начин.
Да, ти правилно си го написал. Щахме тук на това място на Генчо Кърговчетата. И когато... Той е известна лично с този Генчо Къргов. Да, той е старият войвода, който е... на който е и кръстено, и читалището, и площада. А някакви наследници има ли, които да, да има сега? Има родословно, да, има родословно дърво, но той се изселва с неговото семейство в, след Руско-турската война 1928-1929 година в, в Бесарабия. Бесарабия, бесарабски, да, българин. С 68 рода от Гурково общо. 68. Се изселват. И ето черешното топче, което гръмна тогава, прикалиха с барута. И си го пръстали. Да, прикалиха с барута. Хайдутите. Те яки хайдути, гледай как пръснали топчето, повече барутят сме сложили. И то цъфтало, да, като майска роза. И му гърловината. Остана като, като експонат тук. Че вържи го е тук, тъй някъде. Да. Ето, това е портрета на Генчо Кърбов. До Левски сме го сложили, тук е лятната резиденция на хайдушката чета. А той снимки е реални, има ли или... Да, има реална снимка, която и така е направен портрета по реална снимка. Да. Прорисували са снимката. Да, да. Художник рисува неговия портрет като воевода. Да, това. Значи това е хижата, навеса на Георги Кърков. На Генчо, Генчо Кърков. Генчо, Генчо. Генчо Кърков. Грешка. Тук четниците се събират да обсъждат бъдещи мероприятия. Как да кажеш? Да, това е за управителя, ама. Да. Пейката. Значи на, короната му. На, на тези пейки са обсъждали. Да. И короната от лозови пръчици. Конската опашка, старото знаме на българите. И тя в чеса находила на фризьор. Да, да. Е, красиво, хубаво място. Да. И това отгоре е някаква вещица, дед гони. Тя пази... пази навеса. Пазителя. Да, пазителя. Пазителя на навеса. Община Гурково. Информационната била по Европроект. А, ние по Европроекта. По наш проект. Браво, момчета, хубаво сте го направили. Да. Е, това е. Истински българисти. И знамето. Ти имах колата и го направиш, ама ти... То трябва е такъв. Да, сребръс, сребрис. Да, такъв, не сребрен. Не... Барева чешма на Лазовска река. Влад. Снимал съм може би над 200 чешми. За първи път срещнах собственика, който е изградил. Да. Е, това е човека. Разкажи нещо за чешмето. Чешмата е изградена още 96-та година, 1996-та година. Ние възстановихме по-късно, през 2003-та година, нали, направихме това... цялата с тези стълбички. От самата самия каптаж е тук отгоре, където са над дясно тези деца, където е ореховото дърво. Зад скалата там е и каптажа, откъдето е хваната водата. Така че чиста балканска вода. Няма какво да я замърси тук. На какво разстояние от Гурково? Да, на около 300-400 метра. От първите, от първите, да, от първите къщи, да. В посока местността Лазо, където бяхме преди малко. И това е хората, дето са, да, наляли водица. Да.